Мой гост е Антон Кутев, бивш говорител на служебното, на двете служебни правителства, бивш депутат от БСП. И тъй като вие сте много близо, винаги сте бил много близо до медиите, искам да коментирате случая с заплахите за живота на общинския съветник Борис Бонев от Спаси София и колегата главен редактор на БРТ.бг, Атанас Чубанов. Сега аз не знам цялата фактология, затова не мога да кажа конкретно нищо по тези дела, освен едно. Недопустимо е при всяко положение да има заплахи за живота, особено на журналисти, а и на политици, разбира се. Още повече Борис Бонев е един от тези, които са един вид будното така сърце на София и през цялото време показват изключително ангажирано с проблеми, и то са сериозни проблеми. Така че тук, но се връщам на това, което и преди малко си говорихме. Властта много бързо трябва да си свърши работата. Ако има заплахи, веднага трябва да бъдат проверени. Ако съответно няма начин, според мен, да не бъдат намерени тези, които са ги отправили заплахите. Тази превенция трябва да работи, ако искаме държавата всъщност да си е на мястото. Моя лозунг на последните 33 години стигат. 33 години минаха в разграждане на държавността и в това да им обясняват как този не може или този не може. Не, сега трябва да могат. За това гласувахме, за хората гласуваха за новото управление, за промяната, за да се махнат старите. Добре, за пореден път махаме старите, идват новите. Няма време. Мина времето, когато едно правителство имаше по 100 дни. В момента няма 100 дни. Вече един месец мина от управлението. От тук нататък всяка секунда е важна. Трябва да видим реформи веднага, включително и в тази сфера. Сферата на службите за сигурност. Защото когато на вашето място беше вътрешния министър Бойко Рашков, аз това и го попитах. Вие овладял ли сте министерството, службите и така нататък? Защото нали, Бойко Борисов беше казал изчегъртване и аз сега няма с кого да си говоря в службите. Това, че най-вероятно американските и другите партньорски служби предупреждават български журналисти и политици е потвърждава това. Значи службите все още са в контрола на Пеевски, на Борисов. Според мен трябва да се тръгне много по-отвътре, защото службите наистина е част от това и тя е много важна част. Но аз не мисля, че са само службите. Ето да се върнем на един от любимите ми примери. Нашето правителство служебното извади примерно автомагистрала Хемус. Но ние продължаваме да се занимаваме само с флот 5. Е, даде, ма те проблематичните са между 4 и 9. Там съответно има още 5 лота, за които никой не е заговорил. 60 милиона, разбрахме, че са изтекли през лот 5, а през другите са 1 милиард. Това е въпрос на службите ли? Както на службите, така на прокуратурата. Така е въпрос след това на съдебната система, на следствието. Тоест цялата тази така наречена реформа в правосъдната система трябва много бързо да се състои. А аз вместо това виждам новия правосъден министър, който ми казва, че всъщност най-вероятно смяната на Гешев ще стане някъде до края на 22-а година. Искам да съобщя на новото правителство, че ако сметките им да направят реформа, с която дойдох, основното им послание беше реформата. Ако ще правите реформа до края на 22-а година, има реална опасност Гешев да ви надживее. Може да се окажа, че той ще остане на власт, а вие ще паднете. Много по-бързо трябва да се работи в днешно време. И това особено тези ключови неща, каквито са, защото съдебната реформа е едно от тях, но има още няколко много ключови теми, по които според мен трябва спешно да се говори. Трябва да се говори за бедността. Над 1,5 милиона души в България реално са бедни според националната ни статистика. А реално бедни означава, че не могат да си плащат сметките. В смисъл наистина бедни. Отделно виждаме, че образованието, което е основният източник на неравенство в света в момента, в България ние имаме тежък проблем с образованието. И ако, примерно, това правителство е само от месец насам, въпреки че аз не съм чул никто едно сериозно намерение за промяна и за реформа в образователната система от тях. Но министъра, когато аз много уважавам, министър Денков, според мен е много интелигентен човек, но той министър вече 8 месеца. Няма време, хора. Много бързо трябва да се влезе в промените. И това не е защото имаме особени изисквания към това правителство, а защото вече политическите срокове са къси. Вече няма 4 годишни мандати. Вече не можеш да разчиташ на това някой като Борисов 10 години да е на вас и единствено, което да направи да са пачките в чекмеджето му. Вече са къси сроковете, трябва да се работи много бързо. До няколко дни буквално трябва да започне да има резултати, не обещание. Не бъдеще време, не през цялото време казва, това ще направим. Вече сте на вас, вече очакваме от вас решения сега. Е, както чухте от Васил Велев, решението за компенсацията на бизнеса е постигнато. Аз имам към господин Велев и към един куп други хора едно специално послание по този повод. Откъде казва той, че ще вземе? Няма от джоба на данъкоплатците, но ще дойде откъде? Ами от атомната централа.
Ами само допреди 4-5 години един куп политици, включително бившия премиер, президент Плевнелиев и така нататък, ни убеждаваха, че никога нямало да се изплати атомната централа, защото щяла да струва 8 или 10 милиарда ли било. А сега се оказва, че всъщност ти можеш да направиш 1,5-2 милиарда само за една година свръхпечалба. Значи, щеше да се изплати атомната централа, ако беше направена. И втори въпрос. Ако атомната централа не беше държавна сега, а беше частна, откъде щяхме да вземем парите, за да плащаме сега компенсации на фирмите? Защото държавната осигурява тази възможност все пак да се потребява печалбата. Тоест, нека да се върнем, пак се връщат към правителството. Трябва ли да има атомна централа? Трябва. И тя трябва да е държавна. А не както до сега Борисов ни убеждаваше 10 години, че трябвало да бъде частно, защото така се правили. Не, не, правят се държавни, както е в България. Въпросът е, за да не влизаме в темата Белене, въпросът е да има наистина инвеститор, който да си направи тази сметка. Но държавата ако е държавата. Защото не е сигурно дали тези цени ще останат. В момента са такива. Само една дума. Важното е, че износа на ток, както виждаме, го има. И че нашия проблем всъщност не е в това дали има кой да ни купува ток. Нашия проблем е в това, можем ли да контролираме цените, може ли да произвеждаме достатъчно. И атомната централа, и атомната енергетика в цял свят вече се връща на мода. Ние закъсняхме 10 години и ги проиграхме като пълни загубеняци. Защото има и друг проблем за геополитическите сметки. Който всъщност е основния и за това, че са ни безгръбначи политиците. Какво мислите, тъй като говорим за правителството и за това, което трябва да бъде направено светкавично? Вие изброихте образованието, бедността. Защо това правителство попадна в намината, оставена от по някакъв начин, дори и от вас, от служебното правителство, но най-вече от Борисов с тези добавки? Защото преизчисляването на пенсиите, увеличаването на пенсиите е за пръв път от 13 години. Но тъй като върху тях имаше, как беше, добавка върху добавка, бонус върху бонус и сега изведнъж правителството не може да излезе от този капан. То може да излезе, но трябва време. Просто му трябва време. То не може да излезе сега в този месец. Реално погледнато, аз очаквам бюджета на тази година да бъде много голяма, ако правителството си свърши работа. Защото извън бюджета, който те се надяват да приемат март, въпреки че това ще бъде голям и много сложен прак за правителството, деца казва, той ще е под въпрос дали се приеме. Но оттам нататък 3,5 милиарда са само по зелената сделка за следващата година. Отделно още поне 4-5-6 милиарда ще дойдат според мен от инфлацията, която очевидно се развива. Тоест това правителство ще има доста добър финансов ресурс. Проблема е, че той ще дойде някъде към края на годината. Господин Кутев, вие сте човек, който разбира за какво става въпрос. Смесването на добавки с пенсията е един голям бич. Това е проблем, който между другото... Защо пари може да има? Как ще се излезе от този капан? Това е принципен въпрос, който между другото наистина в служебното правителство, между другото пак при финансов министър, при същия Сен Василев финансов министър, ние го нарушихме и това до някъде още тогава много хора казаха, че е проблем. Може тогава да предстояха избори и най-малко и вие щяхте да кажете, не, няма да ви даваме добавките. И беше форма всъщност, в която по някакъв начин ние запазихме нещата, които бяха поставени преди нас. В момента те се мират същата ситуация. Но аз казвам, че ситуацията може да се развърже и с пари, но не може да се развърже сега. Тя трябва да се развърже чак септември. Тоест за правителството има един много сериозен проблем. Как ще доживее до септември, най-сериозно го говоря, защото финансовия му ресурс ще започне да действа тогава. Ако до тогава не се задействат ключови реформи и ключови промени, а аз пак казвам, че не ги виждам, вероятността правителството още май-юни да има много сериозен проблем с оцеляването на реална. Аз го говоря с най-голяма добронамерена, също повече аз половината от хората в това правителство ги познавам лично, някои от тях от години. Заедно. И сме работили заедно с много от тях. Така че аз съм напълно добронамерен в момента, като казвам, че трябва много спешно, защото аз виждам, че всичките ни надежди за промяна в момента започват малко по малко да ерозират, а този процес ще е много бърз. Той няма да е както в предишни. Бойко Борисов имаше 10 години да загуби властта. 12 даже. Тук не е така. Тук тази ерозия ще настъпи за седмици, за месец-два и след някъде към март-април вече ще виждаме много сериозни последици от гледна точка на доверие в правителството. Много е малко времето, което има и аз много се надявам да се справят наистина съкратени срок. А защо тогава говорите за образованието, за бедността, след като дори този въпрос за пенсиите, защото пенсиите са свързани с бедността, защо ги... Това ли са важните промени? Аз опитвам да формулирам трите основни проблема всъщност на държавата, поне според мен. Едното от тях
тях наистина е бедността. 1,5 милиона работещи бедни. И това е статистиката. Това е ужасяващо. Хора, които работи, не могат да си платят сметките. Това не са единствените измерения на бедността, за съжаление. Втория е образованието, защото всъщност най-големият източник. Нищо не може да бъде направено до юни месец. Ама трябва да се стартират реформи. Дайте поне да видим какво искаме да направим. Защото ние последните месеци занимаваме само с това, ще има ли ваксина за ученици или няма да има ваксина за ученици. И третия сектор. И третия е перспективата. Тоест, можем ли да направим така, като във всяка добра компания, на всеки българин да му дадем възможност да даде максимума. Тоест, как правим така, че, защото той е свързан с образованието, той е свързан и с бедността. Когато нямаш пари да завършиш средно образование или когато средата не ти го позволява, ти накрая ставаш селски пияница, много хора стават. А те биха могли да бъдат занаячи, биха могли да бъдат вишисти, само че мизерията, бедността не им го позволява. И така ние губим огромния потенциал на нацията. Това се различаваме. Защо не сме Швейцария? Ами защото там хората ги използват и хората работят и постигат собствената си реализация. А ние тук пълним селските кръчми с хора, които са необразовани, защото държавата не им е дала възможност. Забелязвате ли, че вече не се говори толкова за Гешев и Пеевски? Пеевски дори стои на първата банка на парламента. Да, много е вулгарно това. Питам ви, защото вие в студиото на деня, да кажем, преди година и половина-две, когато никой не се осмеляваше да произнесе името Пеевски модела на ДПС, говорихте за това. Това случайно ли е или не? Никак не е случайно, напротив, вижте. Вие казахте, че Гешев може да надживее правосъдната министърка Йорданова. Не дай си Боже, не, то цялото правителство може да надживее Гешев, за съжаление. И тук пак казвам, че аз нямам лично отношение към Гешев, но за мен Пеевски и Гешев са колоните, които все още държат ГЕРБ по някакъв начин в политическото пространство. И заплахата, че те могат да се върнат обратно, минава през това, през Гешев и през Пеевски. За мен по-големия проблем в момента вече е Гешев, не защото аз по някакъв начин не харесвам този човек. Той е юрист, със сигурност разбира в правото много повече от мен. Въпросът обаче, че аз виждам действията. И по тези действия виждам, пак се връщам на Хемус. Няма как толкова месеци вече. Подали сме сигналите. Градска прокуратура влезе, мисля, че беше през юни още в автомагистрали Хемус и изяде документацията. От юни до януари няма никакво действие по въпроса. Толкова ли не можаха да разберат по тия 6 лота, тия пари къде са отишли? Какво говорите? Те не разседат пачките. Едва днес МВР, и то МВР, Рашков разпитва бившия финансов министър. Нещо за къщата в Барселона да сте чул. За къщата на Шехерезада да сте чул. Не съм, но там имам обяснение. Те се опитаха да го направят това някакси, да го профанизират този разговор до степен, в която да кажат, аре бе, занимавате се с глупости. Но докато примерно там са успяли да го профанизират, все още аз за това връщам на Хемус. Uh-huh. Защото 1 милиард и кусор раздадени пари за сделки, които никога няма може и да не се случат, това никъде по света няма да бъде оставено по този начин. Тук не става дума за профанизиране на темата. Тук си става дума за парекселанс кражба. И тази кражба трябва да бъде разкрита заедно с извършителите и с тези, които са взели парите. И това е работа на прокуратурата. Докато се сезират от този разговор. Докато прокуратурата не го прави, няма как да направим крачката напред. Това обаче е част от работата на новото правителство. Много спешни мерки трябва. Не мога да мислиме края на 22-та година. Новото правителство или новото мнозинство? Ето и мнозинството, което поддържа правителството. Разбира се и мнозинството. Като човек, който, нали, все пак бяхте говорител на правителство в контакт с медиите, забелязвате ли, че в мейнстрим телевизиите все едно, че нещо леко се е сменило в България, в властта? Ами за съжаление има... Забелязвате ли опорните точки на ГЕРБ, как биват задавани от... Трябва да ви кажа, че това не се случва от сега. В смисъл, по време на нашето управление също, за съжаление, имаше ключови телевизии, които го правеха. И общо взето, това е много сериозен въпрос за свободата. Не случайно сме на 112-то място, ако изобщо сме вече на него, не сме по-надолу по свобода на словото. Защото в края на краищата, когато се окаже, че някой във властта, защото обикновено властта не е задължително правителството. Когато имаш много пари събрани на едно място, които имат изключителни интереси. Например, чекмеджето на нощното шкафче. Например, чекмеджето на някое нощно шкафче. Тогава всъщност ти имаш и друга власт. Вижте, много е важно елитите в България. Извинявам се, че използвам тази дума, тя е вулгарна, но елитите са и бизнесмените, включително се обръщам към господин Велев, но и политиците да разберат, че те имат своята отговорност. Дошло е време, 33 години стигат, дойде време, когато трябва да променим тези неща. Няма никой да ни даде повече свободно време да се разтъкаваме. Трябва да разберем, за бизнеса това означава отговорност, която
включително финансова. Трябва да сме наясно, че бизнесът трябва да подпомогне определени процеси в държавата, за да те се случат. Включително въпросното образование, бедност и така нататък. За политиците е ясно, че вече нямаме време за компромиси. Трябва много бързо да свършим точно това, което трябва. И хората няма да ни дадат от тук нататък отсрочки. 12 години, например. Всяко забавяне ще бъде наказано. Тъй като предупредихте общо взето и управляващото мнозинство и правителството, че нямат време, какво става в БСП? Защото в крайна сметка БСП, заместник министър-председателката Нинова, е част от времето на това правителство. И какво става? Нищо. Тук големи въпрос е наистина БСП ще успее ли да тръгне към самосъхранение. За мен, извинявам се, че го казвам по този начин, но за мен Корнелия Нинова и начинът, по който тя управляваше БСП, да го, от 1 милион гласоподавателя да го докажа от 260 хиляди и да се прави, че нищо не се е случило, това е дебелоче от висша степен. За мен Корнелия в този вид се явява нещо като туморно образование за БСП, което всъщност ще унищожи организма. Аз нямам съмнение, че Корнелия се кандидатира пак. Нямам съмнение, че ако тя или тя човек не посочен... В интервю за Хоризонт Корнелия Нинова не отрече, казва, че е логично да се яви. Те всички знаем, ясно е, че се яви. И е ясно, че тя дори да не си спечели изборите, си ги подправи, защото ако хората около нея си управляват нещата, нищо сложно няма така, че да излезе, че е спечелил. А и честно казано, ако това ще бъде играта, т.е. сложили сме на Корнелия Forever, въпреки всички загуби, деца вика, то аз вече не мога да... Разбирате ли, от 1 милион гласа на 260, при следващите избори, вероятно 150, не дай си Боже, ами нали има други 700 хиляди гласа. Това са реално гласуващи леви гласоподаватели. Ами няма как да не се появят други проекти. Няма как да. Дали изкушен, ще един, дали ще три. Не, аз честно казвам, не съм. Аз наблюдавам процеси и се опитвам по същия начин, както с правителството се опитвам да помогна. Тоест опитвам се да им кажа, хора, хващайте нещата в ръцете си, защото БСП беше единствената останала посткомунистическа партия, която претендираше за властта. В момента я унищожавате и нея. И ако продължиме само още няколко месеца, не дай си Боже да се стигне до лоши развития, в които ще пада имиджа и рейтинга на правителството, резултатът от цялата работа ще бъде, че няма как да не се появят нови проекти. Аз съм убеден, че прекалено много хора ги мислят. И това дали ще бъдат 2-3 малки, един голям или как ще се получи, това е въпрос на случайност. Но те всичките ще взимат от БСП. Не един, не два. Те ще бъдат няколко и ще продължат да го правят. Тоест, БСП в момента е изправена пред кръстопътта на собственото си оживяване. Ако сменим Корнелия Нинова и изберем когото, дали Крум Зарков, който е да бил друг, може би имаме шанс да спасим БСП. Но ако продължим по същия начин без никаква промяна, шансът е нулев. Аз не мога да гарантирам, че БСП може да бъде спасено, ако сменим лидера. Но ако остане този лидер, мога да гарантирам, че това ще бъде края на партията. И то не е от някаква омраза към Корнелия, каквато аз не изживявам. Тук става дума за логични, елементарни процеси, които се виждат. Те са... Какъв е шансът тя да бъде сменена? Според мен много нисък. Единственият шанс е партията да осъзнае отговорността си и да вземе това ключово решение, което партията е лидерска партия БСП. Тя не обича да взима такива решения, но сега трябва да го направи заради собственото си оживяване. Последен въпрос. Като гледате Костадинов, умората какво ражда в политиката? Защото той е един от кандидат за ваш електорат, с извинение. Нали си спомнете Яне Янев, след това Атака? Отрицателното гласуване, когато гласуваш не за някого, а за по-малкото зло, което ни се случва вече прекалено дълго в България, винаги ражда чудовище.